Тия Вайшнави на Кришна. Да надрием тия на Равана. Да бъдем много му къщи. Да много знаещи. Ами много просто. Значи всяка сутрин ще стават и ще казват една мантра. Мантра ли? Ага. Той не е. Ом, колко си върховен. О, Равана, колко си велик. Чай! О, най-велики Равана. Чай! И тук като ги казва така и ще си пречистят и мозък и всичко. Ти си най-скъпата моя. Ама аз съм умна, умна съм. Моята най-скъпа моя. Чакай да го питам още нещо. Казвай. А я ми кажи, то малко така Казвай. неудобно. Не е ли хубаво да станем малко безсмъртни? Ето и да сме безсмъртни. Да не умираме никога. Ма ние няма да умираме. Ма чакай така, нещо медицинско трябва да измислиме. Нещо така, дето да направим тъй, да не мога да ни убива. Да. Значи всяка сутрин ще пиеме по литър и половина топла вода. И какво ще правим, като пием топла вода? И ще се прочистваме. И после ще мантруваме пак. Оу, великия Равана. Оу, колко съм велик. Доволен ли си? Много съм доволен. А имам още едно предложение. Чакай, не бързай сега. Предложенията, аз съм ще кажа какви са предложенията. Другото нещо е важно. Мисля, тия много отрая там, много хубаво. Дай да как да направим на стълбичка, да си ходим всеки ден редовно на врая. Какво ще е утре четение, ведически работи? Я да видим на стълбичка да направим. Слушай, че измислиме. Върховна главо. Ти знаеш, че зад всяка планетарна система се крие по един полубог. Така е. Уран, Нептун, Меркурий, Венера. И всеки има... Колко бяха? 12 дома. Има, да. И сега представи си, като Венера влезе в трети дом, колко е хубаво, нали? А като влезе в първи дом, Марс. Ма чакайте се отклоняш, кажи за стълбичката. Ама сега ще ти кажа. Те кажи де. Ти победи ли ги всичките? Полубогове. Ти, има ли някой да знае срещу мен? Не. Аз съм най-великия. И сега ти предлагам всички полубогове да ги пратим в 11-ти дом. 11-ти дом е най-благоприятният, който полубойка там. Там е винаги благоприятен. И да ги заключим, да ни бъдат оттам никъде. 11-ти дом. Да, така. И оттам всичко върху тебе ще пада. Благоприятно. Добре. Аз съм доволен. Ама има една опасност. Каква е опасност има за нас? Ние сме толкова сме. Гледай сега. Има един... Те му викат, не знам как му викат точно, обаче той обикаля така. И знаеш как се казва? Нарада Мун. И какво прави това? Еми, какво прави? Не знам. Той се прави напълнен от мене, моля. Той по-мен от мене. Ти си моята лъка. Обаче този Нарада Муни го срещнах и знаеш какво ми каза? Каза ми да се пазиме. Ако дойде някоя маймунка и ни плювне. Маймунка? Да, никой такова древно маймунче, ма трябва да дойде тук в ранка, да минало през кречо. Къде ще мине? Няма така, каква маймунка? Тук само слугите, дето причаят тия двама да ги пуснем, ще ги Да, бе, маймунка ще видате. Ако е някоя маймунка обаче рече, и да плювне. Не искам да ти разказвам. Не, тогава казва, че шел да дойде по една друга история и затова трябва да се пазиме да не ни плювнат маймунки. Добре, ще бъдем внимателни. Стражите усили! Тръгвам да усили. Усили стражите! А ти през това време медитирай и мантрувай. Колко съм велик! Аз съм най-велик! Няма по-велик от мен! Никой не може да ме превъзхожда! Аз знам всичко! Айде бе, разпреснете малко, ръкопляскайте малко, бе, ние пак И докато главите на Равана разговаряли, отвънка се чуло какво? Джая Ситарам, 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 Джая Ситарам. Маймунките дошли
да плюват Равана. Обаче, вижте сега, не е възпитателно да плюят по-възрастен човек. И тук много се чудехме чисто режисьорски как да подскладим и тогава решихме маймунките заедно една мантра, знае ли как се казва тя? За тая епоха е тая мантра. Харе Кришна. Много тихо бе. По-силно бе. Харе Кришна, Харе Кришна. Кришна, Кришна. Айде бе и другите маймуни, да помлъкнахте вие дъртите маймуни. Харе Рама, Харе Рама, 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 Харе, Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе, Харе, Харе Рама, Харе Рама, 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 Харе, Харе. И се засилили. Ще та плювна. Що ги пусна? Ама не съм аз. А кой? Имало друг по-върху. Оня нарада му ли ги пусна си? Не. Имало един, дето идва с лък и с стрела. За него няма да играеме театър, защото дойде ли тук, трябва да бегаме с него. Да, ще та плювна. Кой да направи? Плювни са ти! Еми добре! Хариво! Както виждате, можем и без репетиции да играем Равана. Благодарим ви. Много бяхте милостиви към нас. Обърнете се, маймунки, на вашата... Момент сега. Сега ще направим кастинга. Кой играеше от вас? Момент, една секунда. Ти кой играеш? Хануман. Благодаря. А ти кой играеш? Малката маймунка. А ти кой играеш? Малката маймунка. И ти ли си малката? А ти кой играеш? Аз. Хайде. А ти кой играеш? Малката маймунка. Ти си ги строил всичките, значи. Да. Каза им, че ти си Ханумин, никой не смее да каже копче. Браво! Джая Ситарам! Джая Ситарам! Джая Ситарам! Джая Ситарам! Джая Ситарам! Джая Ситарам! Лакшманануман! И тогава, когато Хануман разкъсал гърдите си и вътре бил Лакшман, Ситарам, всичките предано отдадени, да ви каже ли честно кой е бил още? Всички вие. И вие сте били там. Само, че сте забравили. Сега си го припомнихме и нека тая вечер на такива празници, скъпи бахти, нека се помолим никога да не забравяме, че сме били там. Харе Кришна. Ръкопляскайте на Равана, бе! Това е! Кажи няколко думи сега. Това, което прави всъщност е авторитетно. Шила Прабхупад, а и това го е казвал, че бхактите трябва да разиграват такива сцени от живота на Кришна, а всъщност самия Кришна, самия Бог Чайтания, когато е бил преди 500 тук, 500 години, също е разиграл тези прекрасни забавления на Кришна. Даже това забавление, когато за Бог Рамачандра, той е играл Хануман. И викал: "Хей, Равана, къде си, разбираш ли? Ще убия всички и целият ти род!" Чайтания е играл Хануман. А всички останали преверали са били маймуки. И това е авторитетно. Бхактите следва това, което следва духовния учител. Нашия най-прекрасен духовен учител е Бог Чайтания Шри Кришна Чайтания Махапрабху. И ние за това сме толкова щастливи да играеме тези сцени от забавленията на Бога. Това е много вдъхновяващо за всички преданодаяни и им дава възможност да помнят Бога. И по този начин, както каза преди малко моят духовен брат, да се върнем с танцова стъпка и с песен при Кришна и всичко да бъде много, много хубаво, защото целият духовен свят, това е едно прекрасно представление, което никога не свършва. Харивол! Тук само едно допълнение. От време на време се прекъсва за приемането на прасадам. Харивол! Мамо,
Супер бяха. Браво! Браво! Дайте малко музика.